Здравейте, приятели! Това са новините на Chicken Gun. Днес за най-важното. Спря войната с Melon Playground още от преди няколко дни. Но вече, както ни казаха, вече има война с прасения. Ще говори военният Бухал по темата. Здравейте, аз сам се шокирах, че ще има отново войни. И се надявам ние да победим, а не да оставим в руини и така нататък. Нямам се да се съхраним гостоприемната и хубава държава. Аз също не се радвам, че започва войната. Сега страната ни се въоружава. И също на един от военен Александър от къщата на бабата и дядото си е видял една кола на прасенците и я унищожи. Така че по-бързо трябва да се подготвяме, защото те вече са ни в държавата. И може сега тук да пълнат една ракетка. Една катастрофа, при която все пак никой не загина, но пострадаха 23 воени, а след това дойдоха прасенците и ги убиха. Най-важното сега. Вече генералът на най-голямата военна база умря в Гълъбче. Той умря в катастрофа с един трамвай. Сега ние вече не знаем какво да правим. Всичките нации са изправени. Ние имаме само решение да отиваме при Александър и той да ни дава оръжия. Иначе може да ни ги подава от терасата. Смешно звучи, но айде и така става. Преди да ни обявят, че ще има нова война, започна терористически акт и за съжаление умряха 32 воени. Но Александър просто каза един изтребител, полетете там и готово, и ги разнесе. Хубаво, че имаме такъв хубав военен, иначе щяхме сега вече да не съществуваме. Но и това бяха новините, а сега чао и до нови срещи. И се абонирайте за канала.